Добре дошли в Белица! И ще бъдат съградени отдавна запустели места. Ще се издигнат до сегашните развалини. И ще се обновят пустите градове, опустошени от много родове. Слава Богу! Благодарим на Бога
Бога за нашия молитвен дом. А и благодаря на вас всички, които се озовахте във всичко това, което построихме заедно. Благословени сме чрез вас и за всичко за слава на Бога. Амин. Здравейте, слава на Господа! Казвам се брат Георги, дякон съм в църквата. Искам да благодарим на нашия жив Господ, че ни даде една прекрасна сграда, която може да служим и да издигаме името Христово и най-вече Духът Господен да бъде в нас, за да може Духът Господен да работи, за да може целият квартал, който днес тук ние се намираме в Белица, за да може да се покае, да се обърне към Господа. Славата на живия Господ, че пред трудности и изпитания, но все пак Божия дом се завърши и радостта е голяма, че днеска можем да открием това нашето служение, бих така нарекал, за слава и прослава на живия Господ. Амин. Нека Бог да благослови, че не подкрепихте всички заедно, взаимно, за да може този дом да съществува с помощта на живия Господ. Бог да ви благослови. Слава на Бога! Бог да ви благослови! Дякон Христо, който служи в църквата в Белица. Благодаря на Господа, че Той не дари с този молитвен дом. Благодаря Му, че ние работихме и Той не дари и сега ние имаме тази възможност да работиме и да славиме Господа в Белица, за да може целият квартал и цяла Белица да знае, че в Белица има 50-на църква и чрез нашия пример всички да ги докараме, за да познаят Господа, че Господа е жив. Нека Бог да ни благослови и Бог да бъде с всичките. Амин. Благодаря на Бога за всичко. Изпрати верни хора на правилното време. Милостите му са много големи. Верността му е из род в род. Построихме с неговата помощ, с помощта на неговите люде, които той използва за делото си. Благодаря на вас за подкрепата. Благодаря на вас за финансите. Благодаря на вас за молитвите. И най-голяма благодарност е за Него, че даде благодат и сила да построиме. Слава на Бога, приятели! Благодарим на Бога за всичко това. Видяхте как започнахме с трудности, с изпитания, но благодарим на Бога, че стигнахме до тук. Сега ни остава само едно – да славиме Господа Исуса Христа. Амин. Амин.